знам това как се казва. Пила. Пила, да. Как искам да това? Пилон, бе. Пилон. Пила. Вода. Бате, какви Пак такива е колове? нещо... Какво беше предното сега? Абе, Дрехи. слушайте ме, мен е трети раунд това. Гласуваме, че той е импостър. Изпределяме. Добре, както искате ще Гласувай, за кой гласуваш? Аз Аз нямам... не искам. Давай трети, но давай. Аз мога да ти кажем една дума, която е 100%. Ай, кажи. Добре, да си помни. Аз мога да ти кажа дума, която е на 100%. Кажи. Какво дума ще кажеш? Не, чак. Искам първо Румен сега е Румен, давай. Не, Румен си не, каза. той Аз казах вода, добре, давай. Вода. Ама, Сега кажи. той е на 1 милион процента.